Здравейте, приятели на Max Out България, аз съм Борис, а това е следващ епизод на Darksiders. Последния път, най-сетне минахме проклетите пъзели, само може да се продължим като нормални хора. За жалост, още не мога да оправя български език, така че и този епизод ще бъде без. Разбира се, ще се постаря следващия епизод да бъде със, така че моля за извинение този път. И сега... Охо, какво да... Какво става тука? Тия пичове бълбат огън. Ама това май са други пичове. Ехе, чакай малко. Тоя пич нещо се вживява на голяма работа. Като призвява гремлини изроди, които бълбат огън. Ами аз мога ли просто да те прибия, бе? Опа, това ще ни трябва. Да, мисля, че вече складах ти види какво ще трябва да правим. Та бомбичка, там и с огъня и всичко. А хубаво, че може да се скача още. Опа. Малко стима пуснах без да искам. Лечичко. Без да искам. Изрежда, бам. Най-да зарежда дълго, надявам. Повече нататък няма да издържа дълго, надявам се. Чакай бе, колега, къде си тръгнал? Чакай да ти разполува едно хубаво. Ела, тука, а така. Комар проклет. Съндъчи, бам. А така, come to me. 3800 ли е това? Мисля, че... Да, и 800. Абе, стигаме удря бе, комар проклет. Ще ти разкъсам, и ти разкъсах. Сега ще трябва да слеза долу, нали? Да, он се не види. Няма нищо интересно. Очаквах нещо от сорта на реликва. Или изпускам някое просто. Но все пак и така става. И така става да се придвижим от другата страна. Още не липсва черепче кръв, нека се го върнем. Ето така, Иса. Ха, Иса, какво? Като гледам мапа, виждам ето това тука, кое значи, че трябва да прилеем още вода. За да може да продължим, нали? И това как ще стане? Ще стане с катерене нагоре. Уш, лети, лети, юряк балкански. А, не бе, спри бе, не бе! А, оле майко, принцип ще такова водата, боже. Впрочем, касетки е по-глухи места, да кажем, с ехо, звука също малко се прецаква в играта, което е доста интересно. Не мисля, че е направено като хората, но все пак. Някак се успях да изкова всичките. Това не спира обаче. Охо, съндъчето е мое, бам! Няма как да ме спрете и са. Резачка! Отново, бам! Ето просто ще ги разцепа. Е, колега, те ще разкъсвам, защото ми е кеф. Така, сега къде трябваше... Опа, чакай малко. Тук дали няма нещо? Да. Как познах? Как ли познах? Опа. Още комари, проклетия са всичките. Ех, много са досадни. Много са досадни, защото постоянно трябва да си бият. Както виждате. И са лесни, и са много. Което им вид само запълва времето. Ето, така набързо да изчистим всичките камъни. Как ще скачим оттам обаче не ми е ясно. Ако ти се махнат, ще мога да помисля малко повече, ще е хубаво. Може би, пак ще направим така редица. Което е малко вероятно. Защото така и... Не, не става. Но поне взехме, че ги убихме тея. Ох, боже.
боже. Просто може би трябва да запалим това там, а? Не. Добре, само момент, ще го измисля, не се притесняйте, ще го измисля след момент 2-3. Разбира се. Отново боже. Мога да паля на това там, значи това тука ще мога да се запали. Ако имам късмета. Точно така. И оттам вече, тук горе ще мога да запаля това долното, което ми позволява вече тотално си направя мисията. Само леко да поскачам отново. Само да ни пуснем Steam отново. И бам, готово. И само да съм редал тия бомби, нека си хвърлим това и бам. Точно както трябва да си гръмне всичко. Ето така. И сега минаваме тази част от мисията. Което фактически отваря това горе, което чупи това. Уникално, не? Интересно къде падна целият този кол. Защото мястото е доста плитко, доколкото видях. И сега, будудудум, тудудудум, тудудудум и бам. А, ето го, всъщност това, да, това трябва да е. И това трябва да е. Ключа, да, какво друго може да е. Така, само на врата да я намерим отново. Се живем отново на нинджа. Ето така. Сега мога да фана баш, че навръщане ще ни пуснат някой друг изрод. Да. Кво може друго? Пак тия малки гадни противни квицелорът. Сега е една врата, къде беше. Да, напред всъщност. Малко, даже за здраве. Вратата. И директно в окото отново. А, така. Завърти го да го боли още повече. Мхм. Това някак си не ми харесва. Не че нещо, а нали? Я да се вървим с вагона, а? Да... Вау! Това са доста гладни зверчета. Надявам се да не се справим срещу тях. Не изглеждат приятни. Охо, съндъчи за кръв. Да, моля. Ще е хубаво най-сетне... Ара също сетка се карева камък на кръвта. Обратно в второто място с сенките. А, явно ще трябва да си... Ах, ти пак. Рогато създание, проклето гадно. Кой... И второ. Добре, бе, добре. Ще се погрижа бързо за вас. Доста бързичко за вас, специално, защото нямам време. Е, имам да има все пак. Айде бе са, не е ли малко честно? И ми го махна. Ах ви, ах. Гадни създания. Айде режим просто рога и да свършаме тази глупост. Бум. Опа, на следващия пиш главата. О, чупа, дай. Ди, биг гаден, а така. Чао. Значи нещо, ма чао. Вземи си кола, ако не ти харесвам. Ти. О, а той се чумре. Той се пъч умре. Опа, чакай, не бързай. Не, то, и той взе, че умря. Абе, толкова ли много демидж ви бия, бе? О, тук се само чува само блока супер жестоко. Ей, колега, не знаеш, че аз това мога? Бам! Знаете, вземете си кола. Е така, да пътувате по-бързо.
Това беше доста бърза екзекуция за този пич. О, да. Отново екзекуция, просто екшен е нон-стоп. Блъсни го с кола. После ще ни съдят за блъскане на животно. То може ли да се съди за такова нещо въобще? Блъскане на животно. Не знам. Няма значение всъщност. Няма свидетели тук, нали така? Не могат да ни обвинат. Не. Сега тук... Значи откъде дойдох, къде трябва да ида. Значи има два тунела. Откъде дойдохме 100%. 100%. Както каза един приятел. Ей тука. Значи тука, да. То се вижда на картата. Има нещо. Няма как да няма души. Аха. Няма нещо, ще ти измъдрим и тебе. Тук трябва да има бомба му. Не. О, нещо друго. Give me. Give me. Някак това ми показва локацията на всички сандъчета. Ох, чакай, аз какво търса бой, мога просто да направя така. Боже, аз тук не мога да сета какво да правя. Нека дърни аз. 4600, грубо казано, души. Точно колкото ни трябва. Продължаваме и... Ау. Само тихичко, тихичко. Забикаляме. Гледаме. Чудим се. Скачаме в водата. Така, даваме напред. Чудим се още малко. Качваме се нагоре. Излизаме там, където нямаме работа. Въобще е сложено това тук, ако не може да се минем, е много интересно. Впрочем, тия може ги чупите за души, ама... Аз принципно не го правя. Или също може да солидна бройка души. Така, видя се, че няма смисъл. Това по-бре скочим директно на тия изроди. Ето как се мина. Ей, гай се пич. Исус Христос в демонска форма минава с по вода. Някога съкратим тогава малко. Да почне новата религия. Сега, пиши на къде беше, извинявай. Охо, чакай. Чакай, къде се засилваш? Къде се засилваш? Това беше фейл. Това не беше фейл. Ха. О, да, бам. Аре бе, какво? Само това ли можеш, а? Само това ли можеш и приятелят ти... А, къде бе? Къде ми видиш тия мечове, бе? А ти какво? Тук ми размахваш някаква палка, като направя рендето на главата ти. А, така. Явиш ти. Ключ. По-скоро машинка. Която прави отключвани. А, това било врата. Добре. Не протестирам. Не протестирам. Защото като няма малко срутин, нали така, виждате, няма път. Ваковете са спрени. Давай наша. О, това е голямо, това е тост, искам го пукна. И излизаме по повърхността, където. Като ловеца. Гледаме, след това изкачаме и избиваме всичко. Сега, о, леле. Тук ще бъде забавно. О, това там е ядро. Ама на какво? Ама на какво? Искам да ида там. Това е ядро на гняв. Ще го взема, хищ не ме интересува. За начало слезем, защото изглежда няма как да продължим. Ще трябва да напълним място малко с вода. Но преди това да разгледаме. И то явно няма нищо друго. Нямаме голям избор, така че просто чупим това. Обай, напреде. То няма нищо и тук. Интересно е как и това пич се пръсна. Който делетя малко твърди близко до водата. Ча, това беше уникално. Мисли, я да седя надолу. Да, както и си мисля. Може няма нищо от пръв поглед, но фактически човек може да скачи. И къде отивам?
Аз фактически какво да направя от тук, бе? О, добре. Seems legit. Ах, къв съм просто интелектуалец аз. Къв съм интелектуалец аз. Давай. Плувай, плувай, че некадърността ми почва да ме изнервя леко. Е, дай. Втори опит. Бам, браво. Аз съм тръгвал се хвърлям от тука на там. Не съм видял това, колко съм ханко. Бам, а така. Ядро, бам. Дай ми ядрото, а така. Ядро на гняв. Имам две. И сега се отдавим пак. Бам. О, тъдъдъдъдън. Няма нищо. Там няма нищо. А, виждам още на съндъчна картата. Да, кръв. Да, моля. Винаги е прието кръв. А, компанике. Ох, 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 чакай, чакай. Ако може да атакувам преди да ме оцелите, ще да бъде много хубаво. Затова просто ще ви късам. Защото преди да ме оцелите, ви късам. Имате на пит, че когато правите екзекуция, врага ви игнорира и не може да ви нарани. Което значи, че като правя екзекуция, в момента си спестявам демидж. Е готово. Ай, да. Малко разпърчетосани изручите, никога не е лошо за тях. И сега да ще сегам при боса. Впрочем, ако тук им, ако има, като има клипове, докато още не съм добавя превод, да ще пробвам да привеждаме да казвам какво става. Не, не, добре. Ох, нашия се притрепа. Това ще го гръмнем. О, душички. Ай, някъде позная Гривъра. Гадно проклето създание на злото. Я не мири ви. Не мири ви, че такъв ще забия. Бам. Гривъра пуска лазери, така че бъдете сигурни да запазите някое едно-две такива, да кажем, кристалчета. Помага. Оте не могат си такова, отгад са нагорещени до пръсване. Добре. Просто се крият за топ камък и се радвам на живота. Ако нямаш нищо против. Само чупа това. Не! Не мерси! Верховото е, че не го докосва. Или го е докоснал вече. Защото се не го рещил така. Малко не съм не, че тази толкова ста го пръснем. Проблем. Не бе колега. А, така колега. Да, ще определено ще тази толкова ста да го пръснем. А, пречи на нашия превоз. Дай, само това ли можеш? Прерастал комар проклет. Да. Охо, продоч. Продоч. О, Право на нас. И сега това ще го блъснем в него и пичаш се зарадва. Охо, къд, не, не, не. Не бе. А, и сега какво? Задник. Бутай, бутай. Давай, дай. И хадуш! Жбам! Е, го връщаш обратно, а? Подаръци не се вършат, нали знаеш това? Ауч! Абе, защо се върху мен? А, сега ще паднеш, нали? Гад, противно. О, яйцето ти, бам! Нещо против да ти го пръсна. А.
Сега какво? А. Да. Гривлинг мачетата идват. Е, впрочем, мерси, бе. Ява ти, ява ти. Това ми дава кръв, впрочем, така че аз го ползвам за хилинг. За него, той не знам за кого го ползва. Ела тука, не ми си прави на недостъпен комар. А, така. Къде се засили, бе, колега? Къде се засили? Да не би да не ми направиш нещо. Ява, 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 ява! Особено пъти. Хиш няма да ти чакам. Просто ще блъсни и ще нокаутирам. Абе, трябва да мога го бием. О, да. Звука значи, че бием. Звука значи, че... Или паячай. Добре, може би не значи, че бием, ама... Все пак ще пробвам да го нокаутирам с... десния бутон първо. Да, искам да махна синематика. Искам да гледам как се хвърля децата по мене половин час. Как ни обгазява. Не, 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 няма нужда, наистина, повярвай ми, няма нужда. Все пак, не съм сигурен колко много ще ме демижира, така че по-бре да си ги ползвам като мини хилд пакчета. Гръмна си собствената изчадице. Ей, това е. Той е за малко даже... Сами дръж лазера там, чадо. Не. Лош гривър. Лош гривър. Заболя ли те? Точно така. Нека те боли. Сега ти го върна, ако може. Ех, пак не удари. Падни за ще ми ти си умри, моля те. Само на всеки случай ще го накаутирам, да, значи бием. Заради звука малко не бях сигурен, ама... А! Това не трябваше да ста. Това не трябваше да ста. Добре. Тръпът си за късмет. Та-да-да, гонат ми комари. Не, много назад го върна, бе. Почиваш ли си? Почиваш ли си, гад проклето? Почивай си, почивай си, ще трябва почивката. Че като свърши с дичицата, ще виж какво ще се случи. Пак си пръсне много от дичицата. О, сега. И снайперистка точност, директно в крака му. Чува се как още не е откъснат. Върни ми подаръка. Ей, мог... Сега го цели като хората, нали? Не! Я дай сърцето! Давай сърцето! Ага. Казах, че ще откъсна кръка, нали? Ауч. Ауч. Това сказва да ти избият зъбите. А, това е да ти откъсна сърцето. Lifestone. Heart of the нещо си. Мерси, мерси, това ще ми трябва. Two down, two to go. Might make it to the tower after all. Then the real fun begins. Now, let's get this thing back to Samael. Два боса, значи още две сърца. Казаха, че остават още двама, това Ултейн, както помните. И кове нещо. Ге! Нашия го е дигнал! Oh, welcome back, horseman.
гледаше обратно, конико. Why are you here? Strange question, seeing as how you're the one broke into my house. You weren't always the Black Hammer. You huddle in exile, a hermit among tombstones. Why? What role did you play in this, Ulthane? Horseman, I've got something for you. A fair bit of work, but it's a bit dainty for me. It'll serve you better. You didn't answer my question, old one. Maybe I like the scenery, was it to you? You asked for my help and I gave it. You go on being ungrateful and I'm liable to get upset. Do I look like I'm afraid of death, boy? It's not death you should fear. Така, милост. Имаме пистолет. Който с 4 дупки и, може, и просто може, не може да спираме да стреляме. Ей така, 26-7. Това е, безкрайни куршуми. За сега един кратък превод, преди да свършим видеото. За кого става на въпрос. Нашия някакъв успял да дигне чука, това аз не знам още как, но все пак. Питал те, за кво стои тука сред мъртвите, всичко мъртво все пак, къде няма жива душа, освен ангелите и демоните, нали? И го пита. Той отбива въпроса и казва, че му е подготвил пистолет за него. Само да гърмим гарги и си пълним кръвца. Нали? Той му дава пистолета и обаче нашия го заплашва и пита, че, и казва, че не отговоря на въпроса му, нали? Малко се скарват и все пак Лута им казва, че той е скъл неговата помощ, той е дал, скъл и пистолет. И отворил все пак някои врати за... Това според мен е отворил някои врати за Гривъра. Но във всеки случай, помогнал и след това свършва разговори и се разделят по живо по здраво. И това беше краткият превод на видеото, следващия път ще се опитам да подготвя BG превод. И това е край на видеото, така. Не забравяйте да се абонирате за MaxOut България, да прегледате нашата Facebook страница. Пишете коментари, дайте пасите нагоре, кажете ако изпускам нещо и до чуване от мен. Малко бонус футич, на връщане за търса, видяха и това зомби в костюм. Але блокираме атаките. Та, приятели, блокирай и стрелите. Малко бонус футич, да бъде, ей, зубирано. О, блок атака, бам! Това не го нарани. Блок атака отново, а сега какво правим? Продължава да ми удря, проклетника. Джентълмен зомби. Те, поеми това, задник. По-скоро нещо като групяне. Е, мерси, че ме на рога. Малко бонус футич, навръщане и разглеждане. Чао.